някаква мъдрост в тези акорди. И като казах мъдрост, се сетих за любовта към мъдростта, философията. И много хора не знаят, че идеята за Създател е обект не само на религията, но и на философията. Тази илюстрация я направих аз съвсем сам, никой не ми е помагал. И наскоро ми дойде една такава идея да представя двете интерпретации на човека, теистичния и материалистичния светоглед, защото те де-факто наистина са две, но от към теистичния модел наистина ще говоря единствено само за християнският модел, защото аз съм другите съм ги изследвал и съм ги отхвърлил, именно защото съм ги изследвал много сериозно. И може би ще започна първо с безбожието, атеизма, това е материализма, в който човека е продукт на еволюция. Това е самообразува се, самоорганизирала се материя чрез случайен естествен подбор. А повечето от тези неща, между другото, които сега ще кажа, това са становища на известни учени атеисти, философи атеисти. Това не са неща, които сам аз съм стигнал. Нали? Ще добавя и мои виждания. И тук ключовата дума беше случайен естествен подбор. Случайност. Човека няма свободна воля. Той е една биологична машина, която де-факто е само за пренасене на ДНК и всички негови действа и емоции са породени от процесите в организма му, които дотласкат към еволюционно развитие и самосъхранение, които му дават предимство в естествения подбор. И де-факто свободната воля на човека е само илюзорна. Без абсолюта Бог, така да го наречем, на човека всичко е позволено. Човека няма вътрешен ограничител на собственото си поведение и няма висша морална инстанция, някаква абсолютна морална инстанция, морална система. Така наречените абсолютни морални ценности. И по този начин отпада проблема с личната вина и отговорност. Няма съд, няма възмездие и човека става цел сам за себе си. И животинските потребности се превръщат в цел. По този начин човека се превръща в едно същество с потребителски инстинкти. Човешкото съществуване става насочено към собственото си оцеляване. И според закона за естествения подбор, това е в еволюцията, който най-силно оцелява. Така живота на човека, както и да го погледам, си е егоцентричен, насочен към себе си. И нещо много важно, човешкият живот е безцелен. Тоест, без значение, той е само един миг от вечността, без смисъл. В еволюционния модел човека е просто носител на ДНК, пак се повтарям, но живота няма обективна причина и смисъл. Различните индивиди може да си намират собствени цели. Примерно за някой може да е кариера, за друг семейство и така нататък, но това са си субективни причини.
говорим за обективни. И поради това човешкият живот де-факто губи стойност. В теистичния модел, отново казвам, ще разглеждам само християнството, човекът е създаден по подобие на Бога, има собствена воля и той не е кукла, марионетка в ръцете на Бога. И човешкият живот е една задача, която трябва да се реши. Това е да се спаси и отново да постигне перпетуалния вечното съществуване. Тоест, живота има обективна цел, има смисъл и има и причина. И освен това, поради наличието на абсолютни морални ценности, които те не са субективни, такива като да са продукт на обществена еволюция или в различните цивилизации и обществени строеве, а са абсолюти. Поради тази причина човека носи отговорност за делата си. Нещо повече, има изкупление съд и възмезди за човешките дела. Освен това, специално в християнството, ако не се лъжа, дори само там, съществува разкаянието и пълното опрощение, което е дар по милост от Създателя, а не просто лична заслуга. То води до обновяване на човешкото съзнание, на духа, понеже отнема тежестта на това натрупване на мъртви дела от миналото. И за християнина живота е, усилията му са насочени навън от него, т.е. към служение на обществото, служение на околните. И поради всички тези неща човешкият живот има огромна стойност. Огромна. Всеки един човешки живот. Не казвам какво е верния модел, а само представям разликите им. Имам приятели, както атеисти, така вярващи, с какви не вярвания, така и скептици, които стоят по средата и търсят. Но просто ми се стори интересно да се представят двете най-важни идеологии, главни светогледи. И се надявам да ви е било интересно.